И здравейте хора! Днес ще покажа моят арсенал, първа част от пиратки. Нека да започнем с килимчета. Доста добри пиратки са. За трета година ги взимам. Вътре в един пакет са 10 килимчета, малки. Доста стабилни пиратки са като за тези пари. Имаме 2 пакета. И за двата пакета дадохме 6 лева. След това второ имаме единички, стандартните, 100 броя. Ето така изглежда единичката. Една кутия, 3,30. Нека продължаваме. На трето място са тройките. Ето така изглежда. 100 броя са и те. Кутията е 5,50. След това са АК-47. Нека започнем от най-слабия АК-47. Жълтият. Имаме и червен и син. От всички видове по едно. Една кутия е 4 лева. И това беше от мен.